Един каза, стоянка джелва. Другия вика, ще ми дишаш прага, а трети вика, ако ма бият, ще се отръпа коля, мадунко. Мадунко се не бие. А? Аз мисля, казвам, само че това е за престрелка сте. Може ти да бягаш заради него? Браво, кампион. А сега трите хикса. Кеван Дилков и Галя ще бягат за трето и четвърто. Балу и Мечо ще бягат за първо и второ място. Да се стягат. Вете, полиците са задървателно. Не накрая, добре. Дали 5 минути почивка. 5 минути почивка няма да трябва. Дилков да излиза. Дилков. Колекичка това клон. Дилков Коне е спечелил второ място в България на Ендюранс, което значи да издържи от миналата година в Коларо. Това Коне за бягане на 60 км разстояние. Това ми е за малко разстояние на главата. Зато знам, че не е изморен, да се яви с Галя за трето и четвърто място. За трето и четвърто място Том Галя и бисерския шампион за миналата година на второ място.